Опит Джонсън ще бяга назад. Добрия удар в неговия арсенал. Малко повече от минутка до края на втората част. Водещата ръка намира главата на Джонсън. Ляво круше. Ляво круше. Браво на хората. Дясно. Атака на тялото от страна на Кевин Джонсън. Добре блокира американец. Тези леви прави на Кобрат. Опитва апъркът. Дясно круше. Браво на Кобрат Пулев. Трябва да се възстанови. Дясно круше, брутално попадение, десен в тялото. Кобрата продължава с атаките. Десен в тялото на Кевин Джонсън. Жестоко изпука този удар. Тежко ляво. След това отново повтаря Кевин Джонсън. Ляв десен, браво на Кобрата и нов лакът. Ляво круше. Браво на Кобрат Пулев. Опитва апъркът. Отново за център на рига Кевин Джонсън. Този път беше намерен. Започва с ляв десен Кобрат Пулев. Отличен ляв прав на Кобрата. Засреща Кевин Джонсън. Отново левия прав на българина. Върши добра работа. Какво дясно круше, лявото също пропуска. Ляво круше през ръкавицата. Въпреки това нанесе поражение. Много добре финтира тук Кобрат Пулев. Успя да излъже Кевин Джонсън. Само че да дойде завършващият удар. Хубаво дясно круше. Второто беше добро, първото пропусна. И се набиваш на неговата дясна ръка, би като тъгнала на Кевин Джонсън. Ляво круше, браво на Кобрина. Очаква ли се тези номера от 37 годишния ветеран? Отвори гарда си Кевин Джонсън. Десни крушета в главата. Кобрата веднага тръгва напред. Има много време в този рунд. Апъркът не е много силен. Още един. Държи Кобрата и атакува. Ядосва се Тери от Конър. Може да последва официално предупреждение за Кобрата. Кевин Джонсън изглежда страшно изтощен. Ще натисне ли сега българина? Ляво коше в целта. Хубав апъркът. Нови удари получава Кевин Джонсън. Най-силният рунд на Кобрата от началото на матча. Дясно коше. Право апъркът Кевин Джонсън. Кевин Джонсън навежда главата си. Ляво коше в целта. Дясно круше. И още удари. Държи сега Кевин Джонсън. Няма сили сякаш Джонсън да избяга от този ъгъл. Кобрата атакува, блокира удара. Кевин Джонсън. Какъв апъркът на Кобрат Пулев. Може би с лявата ръка ще бъде по-подходящ апъркъта при тази ситуация. Ляв прав срещу ляво круше. Съживи се Кевин Джонсън. На фронт, който определено губи. Нов ляв прав главата на американеца. Дясната скула на Джонсън е сериозно подута. Атака на тялото. Ще оцелее Кевин Джонсън в този рунд. Изглеждаше тотално гроги. Размяна на леви прави. Този път Кобрата има предимство. Жесток 10 прав главата на Кевин Джонсън. Доказва, че има много здрава бърдичка американеца. Ляво круше в главата. Силна серия на Джонсън. Сега обаче какво ще покаже Кобрата? Продължава да удара Кевин Джонсън. Опитва се да удари в тила Джонсън. Забележка към Бъл. Ляв прав главата на Кевин Джонсън. Апъркът сега. Дясно круше. Ляв прав. Протестира Кевин Джонсън. И получава нови удари. Атака на Кобрат Пулев. Изобщо няма да се даде до финалния гонг. Бъдете сигурни в това.
Продължава с атаката Кубрат Пулев, налага с десни крошета Кевин Джонсън. Той вдига рамото. Ляв десен, браво на Кубрат Пулев. Отново левия прав попада. Десен в тялото на Кевин Джонсън. Ляво кроше. Какво да направи сега Кубрат Пулев при това навеждане на главата? Джонсън изглежда наранен, отиде в въжетата. Ляво кроше, дясно кроше. Още удари в главата на американеца. Ляво кроше. Ще падне ли Кевин Джонсън? Минута и 20 до края на рунда. Страхотна серия на Кубрат Пулев. И отново Джонсън се навежда. Наказане с мощни попадения. Плюе кръв Кевин Джонсън. Разбита е устата му. Тежки мигове за американеца. Само така може да се спаси. Отиде в своя гол Кевин Джонсън. Кубрат Пулев ще атакува. Десен, ляв прав, точен е кобрата. Дясно кроше, браво на Кубрат, попъркат голата на Джонсън. Дясно кроше, кобрата иска да довърши Джонсън. Да успее да го направи. Кевин Джонсън не е на себе си, 24 секунди. В атака, ляв прав целта, дясно кроше. Още едно дясно кроше. В 11-ти рунд кобрата отказа Александър Димитренко. В 11-ти рунд той нокаутира Александър Устинов. Сега ще падна ли трета голяма жертва в този предпоследен 11-ти рунд? Точно така. Точен ляв прав на Кевин Джонсън. Виждате как краката му не са много стабилни. Натрупала се умората. Десен в тялото на Джонсън. Десен прав. Браво на Кубрат Пулев. Натиска българина. Пробва се да го свали. Апъркът в главата. Браво на кобрата. И Кевин Джонсън отново влиза в клинч. Има ли сили да оцелее? Клати глава Кевин Джонсън. И получи указание, че остават само 10 секунди. Прикляка Кевин Джонсън. Кобрата го натиска. Не пада и не пада американеца. Крайната фронта на боксова круша. Усите са му подути. Дясното кола пълно затворено. Дясно круше в главата получава Джонсън. Никаква милост. Апъркът и в тялото. Още апъркът и получава Кевин Джонсън. Добре, казва Кевин Джонсън. Покажи най-доброто, което можеш. Ляв прав в целта. Имаше сили дори да се обърне към своя ъгъл. Ляв прав в целта. Ляв десен, приклекна Кевин Джонсън. Те мачи в неговата професионална кариера, ако не броиме двубоя с Владимир Кличко. Подуто е лицето на Кевин Джонсън, но той се боксира достойно. Доказа своите думи, че не е дошъл тук само за да бъде спаринг партньор. Опита се да победи, опита се да нокаутира Кубрат Пулев. Кара му много тежки удари, но кобрата устоя на тях. Той 17 на 109 в моята карта за Кубрат Пулев. Това ще бъде втора победа точно тук за кобрата в Арена Армец, но има още такива гала вечери. Някои хора бяха недоволни от на пръв поглед лесната победа на българия над Самуел Питър през декември, но сега надали някой съжалявал, че е бил тук, за да наблюдава едно страхотно шоу. Имаше изключителни подгряващи матчове и един наистина много интригуващ финален.